Животът е по-цветен с черен петък. Чудесен оксиморон се получи, нали? А чували ли сте за терминът киберпонеделник? Това е понеделникът непосредствено след черния петък и е ориентиран към разпродажбите в онлайн магазините. И с това ви напомняме, че имате хиляди възможности, само трябва да ги грабнете. За целта набележете любимите си продукти или напълнете чувала на дядо Коледа по-раничко. Ние от Доставим искаме да ви помогнем с идеите за подаръци, защото знаем колко е труден изборът, особено ако искаш да изненадаш някого с уникален подарък. Ето и нашите предложения. Nothing Phone – перфектният телефон за всеки, който цени качеството, изяществото и удоволствието от използването на смартфон. Life Straw – персонализиран компактен филтър за вода. Споделяме с вас един иновативен продукт, изработен още през 2005 година от Майкъл Франсен, който спасява животи по света. Проектор Звездно небе. Проекторът създава реалистичен домашен планетариум чрез собствено разработена оптична технология. Когато не можем да отидем през звездите, те ще дойдат при нас. Очаквайте скоро нови предложения за подаръци. Оставаме на разположение за вашите въпроси и коментари.